Да започваме. Гаррис Мод. Много нашумява игра в последно време. И вижте какво има. Това е Трабант. Наистина е Трабант. Малко обаче не може да се кара, но както и да е. О! Смявам се. Ще го обърна. Yes, успях, yes. Така, това е Трабанта. Доста готин. Друго нещо, което искам да покажа. Така. Разбира се, NPC-тата. Например, ето това момиче Алекс Вейнс. Ето, изкара оръжие в батъл с зомби. Вижте това. Ено, може би трябва да малко от тук. Оп! Ще наби зомбита. Странно. И как се прави с 3. Така. Оп, дори не ги бие. Дори и с тази зор. 3 зомбита там с това момиче. Стават епик дуели с Метрополис. Също така. Много яко се много яка. Сега обаче малко ще се подлагам с нея. Доп. Явно. Трябва да убия на всяка цена. Трябва да убия. Възможно ли е това? Възможно ли е? О, да! Yes! Убих я. Ето тези зомбите са наистина много лоши. Вижте сега ще изпевам на такова. Хвърлят ето тези създания в главите си, които кровят доста сериозно. Ай се бит с метрополицията. Ако съм мъртъв. Скоро. Версията не е пълна и нямам оръжие. Което е тревожен факт. Хилт се възстановява обаче. Поддържа мултиплеер, надявам се малко да не изключват от нашия клас. Те ми бълши. Ще видим. Доста яко и сега малко вече ще се поотбранявам. Това са моите хора, моите неща. Тук някой ги метрополиция прави троен заплаха всъщност. Всеки бие всеки. Мисля много яко. Заради това се спирате играта, може да кажа. И е много малка. И е много разнообразна. Оп. Сеси си нещо. Goddammit. Оп, те вървят след мен, всъщност не бягат от година. Не. Може да бягат. Съм си поставил за цел. Оп. Къде иначе съм си поставил за цел обаче. Goddammit, така. Ерата е това. Да! Играва тигаме.
приятелите, ще може да играме. Оооо! Някакше нищо не става. Еми, така е. Сега. Искам да направя нещо. Така. Опа, нещо. Преди. Тези времено е абсолютно невъзможно да го направя. Почти абсолютно невъзможно. А и не гърмят едновременно. Но идеята е хубава. Няма значение от две линии, тъй като сега ще видите защо. Има вехиклата, например, този стол, обаче това е много интересно. При мултиплеера стол се поставя върху кола и така се возиш всъщност. Може сам да правиш коли. Това е... Ооо! Инжектира го. Виж по. Това ще видите тук гръма. Гръма. Взрива. Виждаме. Как тази виждана реакция времена през едната линия през другата. И виждаме какво се случи с аероплейна. Вече ми трябва. Трябва ми Gravity гъна. Трябва да си с джипа ще пробвам. Направя това. О, почти оцелях! О, видим обаче. Какво ще случи на джип? Ще искам отново. Това няма да стане. Замисъл е добър. Ще пробвам да гръмна трабанчето. Наистина трабант. Искам дори да забележите и номер, който просто наподобява. Ще включа отново динамита. Искам максимално да ги вселя в трабанта. Не точно максимално, просто искам да видя къде е възможно да изхвърчи. Така. Той ще изхвърчи по цяло. Скоро! Определено плана да се проведе отново. Oooo! God damn it! Добре, това беше много. О! Искам пак да го повторя. О, yes! Искам да го изкарам от мапа. Се получи. О, какво е това? О, yes. О, такива може да джип. Явно. В момент само да видя какво има тук. О, може би зомбита. О, не. Тук ще е доста страшничко, явно. Не. Ще си спална тогава. О, ето ги. О! Това го откривам точно сега. Какъв лоз да не сюда? Това е Lightroom, колкото виждам. Ето полицайите, цяла банда, да видим как се справя. Боже мой! Не! Доста съм добър, няма спор. Видим как се справя с толкова.
Те си още там, вече. Ще ги изненадам. Sorry, Gordon. Мислиш да с мен, но няма да доставят. Ето ги. Ето ги, веднага се впускам в битката! Веднага се впускам, какво се случва? Невероятно. Охо. Не, десхел да... Невероятно ще ги убия и ще приключа. Някой иска сега ми пише по този скайп. Това, ако не е Васето Андонов, утре играят с Ботев 9-8 Спартак. О, не, обърках оръжията. Не. О. Какво е това? Ще ни взема. О, и... Още едно. Следно край. Благодаря за вниманието. За отделените доста минути, според мен. Малко попрекалих, но това е първият клип. Така че... Абонирайте се. Харесвайте за още клипове. Не знам решил да кажа смот. Планирам нещо мащабно. Но това за сега.